Здравейте, приятели, и добре дошли в канала на Mantis King GT 2022. Аз съм Памучето и днес искам да ви разкажа една тайна. Не да ви разкажа една тайна, ами да ви кажа това, което не ви казах в предния клип, а именно какво съм решил да правя, което не съм ви казал. В момента ви показвам, това е оригиналното кормило, за него знаете. Знаете, че го смених с много от Cabo Mantis X GT, както му смених и лапата. Кормилото става много добре, много красиво, много удобно, но за тия впечатления вече сте чули в предното видео. А нещо, което не съм ви казал, това е следващото къстъм изпълнение, което съм направил, но просто го скрих от вас и го оставих да бъде като изненада. А именно, освен че смених кормилото на тротинетката, също смених и този оригинален фар. Това е оригиналният фар. Клипа го направих преди да сменя кормилото и фара, за да мога да ви покажа пак нещата. Ето го фарчето, оригиналното. В момента съм с фар от Cabo Mantis X GT, двойния фар, който много ми харесва. И причината, поради която го смених, е това, че това фарче не ми харесва как се вписва с новото кормило. И като цяло не съм много доволен от светлината, която има. Ето в момента съм справил тук срещу една стена. Виждате как свети. Ето го. Не съм особено доволен. Свети добре. Приемливо за оригинално фарче, но може и по-добре. След малко като се стъмни, за вас ще бъде точно след една секунда, ще ви покажа и как свети фара на тъмно. Оригиналния. Вече в другото видео ще ви покажа и как свети новия фар, новата сила. И така, действаме. Здравейте, приятели, както казах, привет. Ето машината, вече с новото кормило, с новите екстри, новия фар, мигачите на ново място. Гледнете, секунда само да спра аварийките. Правя 360. Да ви покажа машината. Ето. Показвам. Стана уникално изпълнението. Оригиналния фар си остана. И сложих фар от Wolf. Мисля, че се получи много добре. Страхотно. Това е малко по-далечен план да видите машината. Страхотно. Ето го. Фарчето с новото кормило, с новата позиция на дисплея, с подобренията. И е време да ви покажа как свети фара. Макар на светло. Погледна. Това мисля, че са късите. Леле. Фарчето е жестоко. Показвам на стената късите. Сега. Това явно са били дългите. Това е мигащия режим. Това са дълги, това са къси. Знаете как се вижда разликата? Но трябва да я покажа стената вечерта в тъмното. Да придобиете представа колко добре свети. Просто стана супер. Ето. И една последно. Очаквайте сравнение на фара с вечерното, с вечерна светлина. В тъмното да видите как свети. Просто свети номер едно. Това е за сега Памучето. С тунинга.